Иван Краличен, от град Видин, на 28 години, висок ръст, очи черни и е избягал от Диарбекирската твърдина, където е бил на вечно заточение за участие в комитетческите работи през 1868 година и сега се намира отново в пределите на царството. Къде е този комитет? Къде е този комитет? Ай, Аллах! Свършихме, а? Свършихме ги! Комите има още. Раята ги ражда. Отваряйте си очите и щом някой някъде вдигне глава, падаш! Здраве! Яще, татовата! Яще да порастете! Стига де, че ще ви грабнат турците. Мале, стига си плашила децата с тия турци. Неща да им оживее страна на сърцето. Така знам аз. И нази са турци заплашвали. Ще умра с отворени очи, дето го рекли. Да ни мали да дойде дядо Иван, да ни избави. Трябва да се отървем от тия барбари. Василе, ти по-голям жалък хлъпни. И хайде, прибирай си. Бързо, бързо! Кой там? Ваш човек, бай Марко. Ваш. Не те познал. Аз съм син на дяда Маноля Краличет от Видин. Иванчо, ти ли си бе? Ти не беше ли заточен в Диарбекир? Бях. По тебе ли гърмя? Гонят ме. Ачка, пойча, бържи! Юсуф ага, бягай, скрий се там! Ачка, пойча, бържи! Заповедай, Юсуф ага. Какво има? Тук не е ли влизал някой? Никой не е влизал, Юсуф ага. Пандурите видели непознат човек да запа по портите. Каер съзи нещо напоследък за чистихата.
Чакай го пътя! Виж, вятърът отвори вратата. Ти, Марийки, си лягай, татото. И защо ли те прати майка ти? Да ти бера страха на този кър. Не отваряш, Петевинк. Заспали бях, Нанко. И не си ли сам? Детето спи там. Ерменджи, я иди купи 100 драм ракия. Пехливан ага, сега е сред нощ и всички кръчми в града са затворени. Иди! Приятелството и се завързва. Ти познаваш и Миксис Пехливан, нали? Агалар, смилете се. Не ми зачерните лицето. Айде, много трънкаш. Прибийте ме! Не оставям четото си само! Яур, ти на турци хатърът ти кърдиш. Топал казан, изхвърли това куче вън, да не мърси ножа си. Милост, Агалар! Няма никога да погледам си. Да си жив, Цинко. Ние
Убихме двама. А такива зверове са хиляди. Оставай, синко, ама... Ти кой си? Българин съм, дядо. То не видя ли аз? Ти си народен човек. Има ли нещо да се преоблика? Ела, ще отидем в манастира при дякона Викентия. По-допред да заровим тия кучета. От сън дълбок се събуди. Дръж. Добро утро, докторе. Викенти. Може ли? Какво е? Тичи, брате, аз ида след тебе. Горолю зелена, ти вода студена, до днеска сме били два клиювчери, от днеска ще станем два верни юнаци. Майкосо! Докторе! Време! До вечера у мене. От утре ще станем два верни хайдути, до днеска сме били. Това, тук жълтото качо е Франца. А това моравото е Ингелешко. А Русия къде? Това е Австрия. Това е Шпаньолско. Русия къде? А пък това тук е Данемарк. За Русия питат хората, бай Мичо, за Русия. А покажи име ти, учителке. Ето, и още нататък. Това е. Страшна работа. Велика сила. Голяма държава. Велика. Велика, я? Велика. Идам. Кандов, може да почвате. Пеят няма да дойде. Кой желая да изпитва? Коя ще излезе? Райно, излез. При автокефалната църква, благодарение на кой благодетелен владетел ми се тя дарува, като неотменимо съизволение към нашия верноподан народ, на чия писменост се четат днес църковните книги и от кого се тя създаде. Доста небрежно е преподавано. Иди си. Да излезе друга. Анки.
отговори ти на въпроса. Щом не можеш да отговориш на този въпрос, ще ти задам друг. Кои фатални причини вкараха в безотлагателна битка българския цар Крум? С кой владетел и поради какви закони изискваше всеобща почет? Господине! Нямам чест да ви знае, но вашите неясни въпроси биха затруднили и възрастните дори. Госпожице, позволявате? Кажи ми, Анке, по какво се е прославил цар Крум? Той разби пълчищата на гръцкия император Никифор. Той създаде закони против кражбата, пиянството и шпионите. Много, браво! Коя иска да излезе? Райно, я излезти. Кажи ми, кой изнамери българската азбука? Нашето А, Б, Райно, кой го написа? Тайко съм, свети Кирил и Методи. Кой е милостта? Огнянов. Огнянов ли кажеш? Повече Огнянов бай Марко, учител. Учител? Такъв човек ни трябва. Нека милостта му да изпита и бай Мичевата сърска. И веселке. Кажи ми, Събке, кой освободи българите от гръцко робство? От гръцко робство освободи българите цар Асен! Тай! Цар Асен! Цар Асен! А от Турско ще ни избави Русия! Господин, тук се пръскат революционни идеи против държавата на Негово Величество Султана. Аз излазам. Благодаря ви. За мене и за моите девойчета. Госпожице, аз съм бил учител и влязох в положението. Поздравлявам ви за успеха на ученичките. Ано! Камари! Посрещай гости! Време! Ебе, по чудищо! Повикай да скалицата! Хайде! Хайде! Какво има, Стойко? Ами, нали знаеш, Чорбачи, да ни платиш за кожата? Колко докара? 17 ягнешки, 9 ярешки и 3 овчи. 17 кожи, агнешки по 3 гроша. 9 кожи ярешки по 4 гроша. 3 овчи кожи по 5 гроша. Всичко 102 гроша. Остарият борч останаха 225 гроша. Майка. Лихва по поран на грош на ден 67 гроша.
Остава да даваш още 190 гроша. Ама нали бяхме рекли чорбаджи за борча? На есен да остане. Сега искат нови данъци, пари трябва. Селото не ограбя. Кевдите на децата взима. И котите ограбиха. Тая, потискат ви турците. Добрувате ви под сянката на султана. Добрувате! Ама сте мързеливи. Хайде. Ама чорбаджи... Дума да няма. Никакви пари. И сетте, да си знаете, както сме се условили. Берекета е за мене. И Ангария по една неделя ще ми работи. Заедно с цялата си челет. Хайде. Че кому по-напред? На бе или на тебе ли? Много приказки неща. Хайде. Ама... Оставите те. Изедник. Ти си виновна. Твоя храненица е. Нали вие главихте за учител? Ама и на тебе. Защо ти трябваше да я прибираш тогава? Ти знаеш, не можеш иначе. Като обесиха оня хайдутин, баща и тръгнаха приказките за бати Йордана. Калугерка да става. Стига е стояла послушница. Сега всичко на нашите глави ще се струпа. Какво стана? Ами... Ами, децата пяха, после се събраха училищните настоятели, без тебе, бай Михалаки, и главих Огнянов за учител. Кой е този Огнянов, бечанам? Турски шпионин трябва да е. Ослав! Такъв чепкалин не може да бъде царски човек. Дай, не може. Заповядай, так. Да бяхте видели Мичо. Събрал ги около картата Русия да им показва. Ще има да чака. Заповядай, дядо. И не му ще му дам аз една Русия. И той не е в ръцете. Не противник. Фалименто. Дай, фалименто. Като просък ще тръгне. Добър ден. Викали сте ме? Свобода, а? Отговаряй! Какво съм направила? Господи Боже, какво е направило? Чувате ли какво говоря? Подпали ни чергата! Пред бея как ще отговаряме сега, а? Страшно, страшно. Русия, а? Ще ни освобождава. От кого? Тате, че тя Съвкаличева да каза за Русия. Значи, вели, хайдушки приказки в моите грешни неща. А кой ги е учил? Та, шили да ни изгорят. Лошо, лошо. Какво лошо? Аз съм ги учила да бъдат само добри българи. Добри, като баща ти. Хайдуци. За баща ми да не говорите! Радо! Ще те изгоня от метоха! Аз и сама ще си отида. Показа си рогата. А ти, Киряк? Ще трябва и Стенко да разбереш. Кой е този Огнянов? Работата трябва да започне веднага. Решенията се вземат общо и се изпълняват след одобрението на революционния център. Тайната е свята. Никой не споменава ничии имена. Ако попадне на предателство, губи само себе си.
Движете се, братя. И повтаряйте след мене. Заклевам се в устава на Българския революционен централен комитет. Заклевам се в устава на Българския революционен централен комитет. И в това смъртоносно оръжие единствено упование на поробения народ, че ще отдам силите си, кръвта си и живота си за България, на борбата за нейното освобождение, и че ще изпълнявам свято всички нареждания на комитета и ще бъда до смърт верен на отечеството си. И ще бъда до смърт верен на отечеството си. Тук ли? Ето го. Пратиха ме да се срещнем. Много ти здраве от село село. Хубаво са направили деца ти, брат. Но сигурно не са ти казали да викаш колкото ти глас държи за какво си дошъл. Седни. Тия работи се вършат тайно. Никой да не разбере, никой да не знае. А ти цяло село. Бре, майка му стара, каква е свърших? Сега разбираш, нали? Ще се доверявате само на изпитани хора. Ще внимавате за турски уши. Който се е посветил на народното дело, трябва да се отваря очите на четири. Даскале. С тако... Наш човек, чичумарине, ще се опознаете. Другата неделя ще дойде да основем комитет. И внимавайте, само изпитани хора. Ти бъди рад, Даскале. Ще ти запомня аз приказката. Чичумарине, колко пушки имате вече? 10. Малко. А твоите въглища? Няма. Бедни са. Ще им дадем от тук 3-4 пушки. Но и вашият комитет трябва да им помогне. Като дойда по заговезни в Периго, да няма човек без пушка. Бето до тогава... Бай, Стояне, дай му 4 от Карловските.
ви ме вземе керата. Вай, папас. Какво има? Мишката в клопката. Казах ли тя за Даскала? Манастирската воденица се е срещал с комите. Раздавали са пушки. Майко! Даскал Огнянов е Иван Кралича. Пък тогас, майко, прощавай. Ти ли бе не ме забравяй. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина. Но стига ми тая награда да каже нявга народа. Умря сиромаха за правда и за свобода. Добро утро. Хайде, деца, наредете се на двора за църква. Докато ви чакахме, казах им нещо. Вие ли го съчинихте? Не. Един млад поет, Христо Ботев. Хубаво. И страшно. А не се ли боите? А нима вие не бихте дали своя живот за свободата на родината? Стани, юнак балкански, от сън дълбок бездън. Къде е баче Бойчо? Какво има? Турците! Притърсиха воденицата. Намериха пушките. А дядо Стоян? Сведоха го в коварка. Казвай, куче, кой ти даде пушките? Сам. Лъжиш, дявол! Признай, че Даскал Огнянов е баш комита! Умря кучето. Язък. Другият ще признае. Той сега е в църквата. Шериф Ага, хванете го! Открадете църквата и ако се опре, стреляйте! Колцо! Колцо! Преподобната Еноха, светило на мед. Докторе, по пулса те познава май не си весел. Остави шиките, бай Колцо. Бягай в църквата, Огнянов е там при трона. Ти знаеш. Кажи му, всичко е открито. Заптиетът пазят вън. Спасявай се. Тичам, докторе. Нинко! Нинко!
Павелото те извика и даскал Огнянов. Кажи му, че го вика един човек. А по-скоро. Айде, върви. Чакай, момче, ти ли си, бе? Бога! Вълнидо! Помогнете, умирам! Даскал Огнянов, Вардине. Откраднал на попа, дръж ти издава. Огнянова ли търси? Видял го. Отиваше към женския метод. Господи, праведници свои, и бела Магдалина, сухата Ирина. Как можа, Байколчо? Не бой за Радке. Сухата Ирина.
Дето е до Спиридончето, е цвята из гората. А оная там до вратата с хурката, с червените посипълничката, е стайка Чонина. Той Иван боли мечката нещо. Черко те мислят за убит. То Санкин в писмото де. Петре, погрижи се за кон. Трябва да тръгна за Клисъл. Дума да не става. В тая фортуна ли майка му стана? Не те пущам. Викат ме, Иване. Тогава и аз ще дойда с теб. Не, аз ще го изпратя. Ти си гледай тлаката, Петре. Това е моя работа. Защо пък само твоя? Е, ти какво? Ти си уморен. Тръгвай, Петре. Другото писмо? Предаде ли? Таскале, за кляката и го дадох. Ето, Армаган ти праща. Папита, разпитва. А аз си разправих как съм ти налагал крака с овчи кожи. Пак те отворила и такива очи. Ще помня добрената ти, Иване. Комай, аз спечелих от твоето гостуване, даскале. Отвори ми очите ти на мене. Сега друго яче виждам. Майка му стара, да имах булка, че да те заведа от дома, да се разшета, да ни нагости. Немаше да е лошо, ама... Че защо не си вземеш? Па знам ли, харесал съм си аз една и тама ми е лика-прелика, ама... Стайка Чонина, нали? Откъде знаеш? Знам аз. Абе, и тя ме харесва, ама... Що ми да те харесва? Какво още чакаш? Хайде. Срам ме е да го кажа, бе, даскале. Хайде да се. Иване, утре заран ще дойдат хора от Войнягово. Ще почнат да правят пишеци. По 300 пишека на пушка. И да се обучават стрелба. Да знаят, докато извоюваме същинската свобода, дълго ще се води борбата. Та да се готвят. Това ще им кажеш от мое име. Айде с Богом. С Богом, даскал.
Тайке, аз такова... Не мой. Сватба да прави. Ние друга сватба готвим, а той... Горане, то едното не пречи на другото, бе. Хайде, момчета! Хайде на блага ракия! Хайде, па коя булка, коя до година снука! Луци! Оле, вие как ще си идем сега? Минете през Кошулук. Хайде, бързо! Донке, вървите с тях! Измръзнахме, докато ти дойде кефа да ни отвориш. Къде изпрати девойките? Да дойде да ни почерпат ракия. Отидоха сега го. Твоето момиче да ни служи тогава. Ама то... И повече приказки неща. Аница, 2-3 пилета да опържи, яйца да забърка, пилав. Сабайле за път. Богача, кокошка и тутун. Айде! Чакай. Каква е тая кама? Някой от момчетата е забравил. Какво пише на нея? Това са луци. Дяур! Да не мислиш да стъпка с едно око. Мухтар, ела тука. Търси ти това. 4 ще ти бръкнах ножа в гърлото. Петър Овчаров. Чобан Петре. А от другата? Кал Милет, чети! Свобода или смърт. Свобода? Къде е тоя Чобан Петре? Петра го няма. Казвай, куче! Няма го, Юсуф ага. Казвай! Ей, сега ще ти спия кръвчицата! Казвай! Няма го! Още са там. Кой ще ме спре да отмъстя за баща си? Петре, дай! Тя с бързане не става. Това не е само твоя работа. Как да не е? Той. Това е работа на комитета. Ех и ти, поревечка, намери време да се жениш. Таман, когато работа да се върши. Ти, Спирдонче, да прощаваш. Вие да не мислите, че ще ви остават сами. Всички ще вървим. Хайде, чакай! Не в село. Най-напред ще разберем път. Ще ги извардим. И ще ги дочакаме да се приближат до нас. И умната. Никой да не чуе. Никой да не разбере.
Бойчо. Радке. Получи ли известието? Утре заран всички ще са у Соколов. Колко си се променила? Не ме оставяй тук, Бойчо. Живееш ли, мреш ли? Искам да бъда при тебе. Ще дойдеш ли при Сура? Готова съм да ида навсякъде. Добре. Утре заминавам. Като се върна, ще пратя човек да те вземе. Ох, как ще чакам този ден. Радо, борбата е близка. Аз отивам срещу смъртта. Искам да ти дам моето име. От сега нататък ти си моя съпруга. Пред хората и пред моята съвест. Бойчо, скъпи. Нямам пръстен да ти дам. Ни златен, ни железен. Да бих имал злато, то ще е за оръжие. Желязото, що нося, то е за враговете. На тебе давам сърцето си. Бойчо, ти ми даваш всичко. Ела, бай, Петко! Влез! Ела да те превържа! Огнянов, брате! Бойчо! Таскай, братко! Жив ли си? Огнянов! Викенти, Бойчо! Братя! Казвайте докъде сте стигнали. Пристигнали са в Карлово новите пушки. Трябва да ги вземем. Опасно е да остават там. А парите ни не стигат. Колкото можахме, събрахме. Повече няма откъде. Братя! Колчо! Ето и от мене. Остави, Колчо, ти нямаш. Имам аз. От гадулката. Не дай, Колчо, не дай, Колчо, не дай, Колчо. Синете, братя, бай Огнян, що ме за делото? Не дай, Колчо. Нали е за България? Колчо. Колко трябват още? Още 150 лири. Тях ще донесе Викенти. Ти знаеш къде крие жълтиците си отец и родени. Ще вземеш от тях 150 лири. А той няма да даде. Казах, ще ги вземеш. Кражба? Да, кражба. За народното дело. А сега? На главния въпрос. Свиква се Народно събрание. Вече. Най-сетне, слава Богу. А Русия, бе, братко, няма ли да разпери криле над нас? Цяла Европа ще ни помогне. Напротив, европейските правителства не само няма да ни помогнат, но ще подкрепят Отоманската империя. Право е. Те имат интерес да държат поробени балканските народи. Ръка ще ни подаде само братския руски народ. Така е. Гандалф, прочети им писмото от Одеса. Пока университет закрит. Вълнения продължают се. Ето. Народ кричал. Народът викаше. Да помогнем на братята българи. Друзья, уверени, че... Виждате, братя, народно движение в Русия. То ще принуди стари правителство да се намесят. Помощ ще получим. Но ние трябва да започнем сами. Кой ще бъде ваш представител в събранието? Предлагам Соколов. Соколов? Соколов. Съгласните за Соколов да си вдигнат ръката.
Марине, доведи ли си хората? Егия! Даскале тия. Книги на кого да ги нам? На Волов. Нищо. Да. Докторе. Здравейте. Гледай, бе, брат. Гледай как вразумител, как простичко и чистичко пишат братята селени. Колко пушчици си имат, колко барутец, храна. Какви хора! Да, Волов. Как да не отиваш да мреш за такъв народ? А, брате? Тримата са апостолите по нашите краища. Ага, Бенковски. Многострадални братя! Дойде решителният час! Ние се събрахме тук, за да грабнем оръжието, да извоюваме свободата си и да направим наша българска чиста и свята република. Пет века тая земя е оросявана от невинна българска кръв, проливана от нашите поробители турците и от техните ортаци, българските чурбаджи. Сега ние ще пролеем тяхната кръв, кръвта на тираните, за да извоюваме нашата скъпа свобода. Братя, който е за свободата, да си извади оръжието. Братя! Предлагам всички апостоли и представители да дадем клетва, че ще бъдем верни на своя народ и на своето отечество. Поп Груйов. Заклевам се в името на българския народ. Заклевам се в името на българския народ. И неговата свобода. И неговата свобода. И в това смъртоносно оръжие. И в това смъртоносно оръжие. Че ще дам живота си. Че ще дам живота си. Във вярна служба на отечеството си. Във вярна служба на отечеството си. Братя! От името на Централния революционен комитет и в споразумение с апостолите от другите революционни окръзи предлагаме народното въоръжено въстание да се вдигне на 1 май! Да живее революцията! Не забравяйте, сведенията са точни. Дадени са от човек, който лично е присъствал на събранието по борище.
Значи 1 май, а? Да, 1 май. А сега още един последен въпрос. Какво мислите да предприемете, ако все пак метежът избухне? Тогава ще направим тъй, че раята никога да не помисли да се вдигне против султана. Орайт. Значи полицейски мерки. По-добре да загинат 100 000 българи, отколкото да се промени положението тук. Мога да ви уверя, че правителството на Нейно Величество ще погледне благосклонно на всякакви ваши полицейски мерки за умиротворяването на страната. Всякакви. А европейските държави? Това оставете на нас. Таймс ще се погрижи за общественото мнение. Като удрете тук, вие удрете върху нашия общ, вековен враг. Русия. Goodbye. Овчици имаш ли си? Овчици убея. Лани по Рамазан заклах едно шире и още не съм го отработил. Абе, то за нашите чурбаджи и за вашите бейове. Такива като нас да са живи и здрави. А то инак... О, чичо Марине! Върви ли майка му стара, върви ли? Върви. Притрябвал му е на някому моя кюмюр сега. Василик? Не. Наглеждай кюмюреца тука. Аз я да подцяпвам малко мечката. Всичко 17. Викенти? Сега и на тебе, чичо Марине. Нашата задача е да завардим Златишкия проход, да се съединим с Бяла черква и да освободим Стремската долина. Трите клисурски чети се разполагат така. Първа чета заема прекия път. Втора чета Злидол. Трета Хумник.
а селските чети. Ам го това място, даскале. Дерето завива и е близо. Може с бердана майка му стара. Ама тук да бяме турили още два топа. Гаджалите от тук ще напънат. Заплета! Идат! Обграждат къщата! Предателство. На оръжие, братя! Боремечките чичумари, измъкнете се отзад през градината и вдигайте селата. Бегом! И на камбаната. Бегом! Гандов, Викенти, заемете отворите. Стреляйте само на месо. Внимавай! Сволочи! Залп! Са направили тайно събрание. Ще вдигат народа. Вай! Дойдохме да помогнем, бе, ефенди. 500 години доброуме под трона на Негово Величество Султана. И дедите ни, и бащите ни, и по-добро няма да намерим, бе, ефенди. Аферим. Знаем кои са главните бунтовници. Огнянов, комита. Да. И кои други? Доктор Соколов, учителя Кандов и учител
Учителката Рада Госпожина. И Георка Комита. Ние няма да я бесим. Други? Тези са, бе, ефендим. И пари ще дадем, бе, ефендим. 200 лири за залавянето им, ефендим. 200 лири? 200 лири, бе. Само за главата на Огнянов Комита 1000. Не са ли много, бе, ефендим? Не са. И за другите ще трябва да дадете още 1000. Ще ги съберем от града. Ще дадем, бе, ефендим. Ей сега, баш комитите ще бъдат тук вързани. Какво има, Рахманага? Московци! Клисура е пълна с московци. Разбиха ни. Само 3 се отървахме. Идат! Слъж, череца! С очите си ги видяхме, бе, ефендим. С кълпаци на главите. Слъж! Никакви московци няма в Клисура! Това са крастави раи. Почнали са бунта. И ако пушка пукне в Бяла черква, ще я съсипе на прах и пепел. Бъра вързаните и децата! Вървайте! И да ми доведете вързани всички комити! Да дойдат белите! Телялите да извикат софтите, молите и ходите! Да вдихнат всички османи! Чамук! Правоверне! Наточете ножовете си, пригответе оръжията си, тръгвайте, колете, избивайте. Аллах, Аллах! 500 години са ни рубували и пак ще ни рубуват. Да удари в кръв тая крастава рая. Велики Аллах и неговия пророк Мохамед. Към Бяла черква не се вижда нищо. Юнак! Първата носиш. Его, стайке! Войвода, да го опитаме ли, майка ма стара? Айде да я! Сръща! Сръща! Леко! Ще внимавай! Давай! Ране, леко, давай! Сега ще зареве балканския лев, братя! Чакай! Иване, я извикай, бе, там ще се изплашат и с Клисура. Ху!
Бяла черква няма никакво известие. Трябва да иде човек. Аз ще ида. Ти не знаеш езика, трябва да се мине през турски села. Не, Кандов. Соколов не се е върнал още от Панагюрище. И Бяла черква чака мен. Ти си войвода и твоето място е тук. Право. Това не е твоя работа. Аз ще... Да, и твое не е. Петра Овчарова ще пратим. И езика знае, и турците познава. Глас народен, глас Божий. Викенти, викай Петра. Продължават да се събират, но все още не тръгват насам. Сган. Тусумбей няма да тръгне без да събере всички ятагани и чакмаци из турските села. И Петър Овчаров 3 пъти можеше да се върне до сега. Щом не се върна, значи загинали. Да нападнем ние първи, майка му стар. А, войводо? Те са 10 пъти повече от нас. Без белочерковци ние не трябва да нападаме. Не, Иване. Тук за нас е най-добре. Но белочерковци трябва да ударят в гръб. Сега ще я свърша тая работа вече. Не, чичо Марини. Как ще минеш през лагера? Ще ида аз. Айде. Ще се предреша като болна кадъна. Кога да тръгнем? Веднага. Откъде идеш? Къде е Огнянов комита? Там, където трябва да бъде. Куче! Колко бунтовници е събрал? А московци? Има ли? Има! Хиляди. Идат! С казаци! С 1000 чиничени топа! Ще ви стрелят! С земята барабар ще ви направят кучета! Тьфу! Али!
Бийте гаралите! Бийте ги така, че помнят да ни остане от тях по нашата земя. Братя! Лазяви! След мене, братя! Машине! Биец! Виждам! Виждам! Свободата!
Добри, братя! Не трябва да оставим народа да загине! Напред! Аскер! Редовен турски аскер! Чакай! Ех, майко Българио, не стигнаха силите ни сами да се избавим от душманите. Обграждат ни. Братя, ние разбихме Башибозука, но срещу тая сган не можем сами. Не можем сами, братя. А ти какво? Да им се предадем ли, майка му стара? А? Не, Иване. Трябва да се съединим с другите възстанали окръзи. Ще се оттеглим в Балкана и ще се бием, докато се съединим. А зад нас е Русия. Аз от тука не мърдам. Вижте Клисура. Камък на камък не остана от нея. Аскера ще удари сега враз нас. От към Клисура Башибозука ще ни нападне в гръб. Ние сме обкръжени. Морвечка, Чичо, Марине, събирайте хората. Никъде не отива, майка му стара. И аз от тука не мърдам. Аз съм ви командир. Заповядайте. Носете знамето. Кандов, ти ще ги водиш. А ние с Соколов и група доброволци ще задържим Аскер. Къде ме пращаш, даскале? Остави ме, ако е речено и аз с теб тук да загина. Ние няма да загинем, Иване. Ние скоро ще се върнем и нашето знаме пак ще се развее. Нашето дело не може да загине. Напред! На добър час! Пред мене, братя! До скоро виждане, братя! Пазете знамето! Соколов, събирай групата. Ти, Радо. Бойчо. Соколов.
Какво гледате? Искате и вас да разбият като Турсунбей? Действайте с артилерия. Прощавайте, братя! Свободата е плен! Делото на въстанието не загина. Руските братя дойдоха и изгониха навеки от нашата земя поробителите. Освободиха народа. Дошли, братушки! Слава павшим в борьбе за свободу Болгарии! Ура! Ура!